сметка, че Бог е този, който го утвърждава и Бог е този, който го е възпитал през живота му, който му е дал дом, който да го възпита в това нещо. И аз много поисках самата да имам този мир, защото моето семейство, моята същност не ми даваха тази възможност. И тогава всъщност се срещнах с Господ и Той стана моя път, живот и истина. Но всъщност, може би там някак започва това свидетелство, което аз имам за Божията работа в живота ми. Понеже моята история е доста подобна на израелтяните в Египет. Когато споделих на родителите си, че съм срещнала Господ и искам да стана християнка, те много се възпротивиха. Може би историята на Люси е подобна, неговата е по-тежка. Но да, решиха, че съм попаднала в секта, че съм манипулирана, че един вид съм харесала момче и заради него се опитвам да си променя вярата и вижданията. И всички тези неща доста ме атакуваха и ме накараха да се замисля, аз наистина ли взимам добър избор, разбирам ли какво правя, защо искам да го следвам този Господ, дали Той е за мен, дали наистина съществува, дали не е просто плод на тази среда, в която попадам. И всъщност имаше момент, в който наистина останах съвсем сама. Родителите ми ме изолираха от хората, аз самата бях много слаба. Имаше много недоразумения вкъщи, аз криех от тях, че ходя на църква, че общувам с християни, те пък откриваха и ми се караха. Какво ли не, стигна се до там, баща ми ме би за това, че искам да ходя на църква, имам белег. Да, както в словото пише, че единственото, с което трябва да се хваля, е кръста на Господ. Защото чрез него за мен света е умрял и аз съм умряла за него. И нали, никой от тук насетне да не ми досажда, защото аз нося неговите белези на себе си. Но виждам, че въпреки, че имах тази възможност и Господ ме извади от това място, позволи ми да живея на друго място, да бъда свободна в църквата. Живеем сега с моя брат, с неговото семейство, който също не е християнин, но е отворен. И аз много се моля за него и говорим. Но много ми тежи на сърцето това, че с моите родители ние сме разделени. Всъщност аз с майка си общувам, но с баща ми вече в продължение на 3 години да сме си говорили 2 пъти, то съвсем плахо. Той все още е твърд и твърди, че не иска да общува с мен, не иска да има общо с християни изобщо. И си дадох сметка, че това е нещо, което много тежи в живота ми, защото картината, която аз имам за баща, е много по-развалена и разчупена, отколкото съм си представила. Въпреки че в дома ми досега никога не е имало проблеми на външен вид. Нито са ме тормозили, нито нищо, винаги са били до мен. Си дадох сметка, че аз не познавам какво е това да имам истински баща, който да е подкрепа за мен. Аз не знам какво значи това Бог да е мой баща, той да ме осиновил, аз да съм наследница в царството му. И впоследствие, включително и във връзката, която започна това нещо, се пренесе, опитах се партньора си да го направя, да бъде мой баща и закрилник и така нататък. Това е много пагубно. Нали, ние сега си говорим се за връзки, за брак и за моите семейства. Когато аз самата не мога да застана и да вървя с моя Бог, а разчитам на друг човек да го прави вместо мен, това е вредно и отровно. И е товар, който този човек до мен не е длъжен да носи и напротив дори. Така че да, мисля, че най-пълната част от свидетелството ми е това, че разпознах какво е Господ да бъде до мен и това аз да мога да видя човека до себе си просто като човека, не като Бог, който го е довел до мене. Нали, това, че Христос и Боговестителя ми, те са различни. Нали, моят духовен баща не е Бог. И да, сега продължава моята пътечка нататък с Господа като мой баща. Мисля, че мога сега с увереност да кажа, че съм негова дъщеричка и че съм ваша сестра. И съм много благодарна за това, че дойдох и на сватбата сега и имаше доста откровения, които дойдоха в мен и ще си мисля за тях. Да, бъдете благословени, не знам какво друго да разкажа. Да, моля ви да се молите и за моето семейство. Баща ми се казва Христо, майка ми се казва Ружа. Не знам много какво да кажа за тях, като цяло са добри хора, но са много горди. И те са расли в такова поколение, нали, с всичкото натрупване от социализма. Те не искат да пуснат своята си свобода, своя си контрол в живота. И виждам, че това е нещо, което много тормози самите тях и много им тежи. Да, ако може да ме подкрепите в молитва за тях. Да. Добре, може да останеш там да се помолим в ръце.